доколко е доволен Илиян Илиев от продукцията на неговия тим, ще разберем сега. Господин Илиев, със сигурност сами поставихте стандартите доста високо, не толкова като резултат, като представяне, доколко сте доволен от това, което показа Черно море. Мисля, голяма част от матча се представихме така, както искаме да владеем топката, да не оставим на противник, който казах и преди матча има добри единици и с малки ситуации, нали, могат да го измислят нещо, което го показаха на моменти. Така че като цяло съм доволен от представянето, изключение на това, че не може опитен отбор като нашия с високи хора да допускаме такъв гол. Да, от тогава ситуация може да се случи, но от статично положение, където имахме доста високи хора и мисля, че точно тази ситуация ни взимала двете точки. Игрово, както казах, като гости и срещу отбор, като ЦСКА 48, стояхме по-добре от тях, надеяхме топката, движихме. Аз със сигурност може да искаме повече в завършната фаза, като самочувствие повече, но създавахме достатъчните ситуации, за да вземем матча. Има ли, може би, твърде високи очаквания към Черно море за това, че всеки двубой трябва да бъде печелен и сте с най-резултатното нападение като гост, така че тук, може би, факта, че Черно море гостува, не играе при тези очаквания? Не, с очакванията сами си да си ги повзимах. Ние нямаме никакъв проблем да има към нас очаквания, да играем. Както виждате, момчета, тези очаквания не ги изковават. Със сигурност можем още по-добре да играем. Зависимо, нали, че имаме, нали, на моменти, в периоди, в който даваме инициативата, но това е футбол. Ние сме отборите, които са и като бюджет в челото, така че това, което правят футболистите ми, пак казвам, съм доволен с едно голямо, но трябва да показваме повече самочувствие, защото в моменти, в които, нали, хванеш отбор като ЦСКА 48 в това състояние, говоря не игрово, психологическо, може би, трябва да се възползваме повече. Алекс Фернандес с доста бурна реакция след смяната, която вие направихте, и вие не му останахте длъжен. Можете ли, с оглед на сгъстения цикъл, който предстои, да си позволите Алекс Фернандес да понесе някаква санкция? Попада ли в плановете това? Мога да си позволя всичко с Алекс Фернандес, той ще го разбере. Добре, благодаря ви и успех!